Аплодисменти. Заедно с него ръководителят на проекта Биляна Иванова от община Шумен. Архитект Милен Мънков, проектант на обекта. И Спартак Стоименов от фирма СМ Строй ЕООД, която извърши ремонта, заедно да прережат лентата на това бижу в центъра и в сърцето на град Шумен. Всеки от вас може да запази спомен от историята на Шумен. Господин Христов, моля, заповядайте. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Добре дошли на това място, което възкръсна от руините. И аз се надявам, че всички заедно ще го възродим. Вярвам, че в част от присъстващите след 25 години възникнаха спомени от тяхната младост. Един изключително труден и тежък обект. Едва ли това, което видяхте тук в краткия филм, може да разкаже за всичките проблеми, през които минахме. Спомняте си пандемията, спомняте си как цените скочиха, желязото от 1,80 на колко бе Спартак? На 3,20 и много други проблеми. Но всичко това остава в миналото. Затова искам да благодаря на строителя на фирмата Спартак. Искам да благодаря на Милен Мънков, на архитекта. Искам да благодаря на Биляна, която ръководи обекта. Благодаря ви, колеги, за вашата всеотдайност, за това, което сътворихте. Вероятно ще има критици, които ще кажат, че столовете не са удобни, че плочките не са хубави или цвета, но ето ги тук. И както казват на сватбата, нали, който има да каже нещо, да дойде и да го каже и след това да замълчи. Така че, когато тръгнахме и искахме да правим откриването, се чудехме каква програма да предложим на всички вас. И колегите казаха, дайте да видим фолклор. И кои да бъдат те? Естествено най-добрите. И кои са те? Ансамбъл Българи. А кой е негов ръководител? Нашият съгражданин и почетен гражданин на Шумен Христо Димитров. Желая на всички вас много здраве, повече ангажименти с летния театър, повече присъствие и приятно гледане. Благодаря ви. Благодаря ви. Приятно гледане. И след като вече летният театър отново отвори врати, е време сцената му да бъде огряна от таланти. Таланти, каквито има безброй в национален